Започваме. Стига приказки. На 1 февруари, неделя, от 16 часа. Ви очакваме в зала 3 на НДК да учредим заедно движение за Bull Exit. БГ изход. Излизане на България от Европейския съюз и еврозоната. Време е да си върнем държавата. Елате да станем част от историята. Аз съм роден и искам да умра в държава, а не в регион. Нищо не съм подписвал, на никого не съм делегирал да ме управлява и да бъда нечий васал. Не мога повече да живея по този начин, не виждам перспектива, не виждам бъдеще за децата си под диктата на една шайка самозабравили се чиновници, лобисти. След като ми унищожихте националната валута, без да ме попитате дали искам това да се случи сега или не, направихте го в най-неподходящия момент, с огромен риск от последствия, за които вие няма да носите отговорност, защото ще изчезнете по топли острови и ще си харчите парите, които набутахте в офшорки. Аз съм принуден да предприема тази крайна стъпка. Считам, че сме последователни. Ние не искахме да влизаме по този начин и сега в еврозоната. Вие го направихте. Сега пътя да излезем оттам е като престанем да се съобразяваме с подписаните от вашите предшественици договори и друг тип обвързващи задължения. Ще се денонсира абсолютно всичко. Всичко ще бъде преразгледано. Затваряхте някога преговорни глави като носни кърпи. Днес обаче последствията са за всички нас, за нашите деца, за нашите родители, които оставихте с по 300 евро пенсия. Нека наистина се съберем на 1 февруари. Точно ще бъде изтекал преходния период и еврото трябва да бъде въведено на 100% в България, да обсъдим и да решиме можем ли заедно да предприемем тази стъпка. Bull Exit. Това е.